Почвам. Ето я Цвети и акулите плуват около нея. Около 10-15 бройки са. Цялото са акули. Поледенци на качката са акулите. Ти прави снимки, аз правя филмче. Дими, шляпни с ръце така да видим дали ще дойдете на хапът. Ето ги до тебе! Дигаш ръцете. Липсва пак апарат се развали. Там пак апарат се развали. Какво му е, бе? Цвети, не дей да хвърли тази риба, защото акулите ще дойдат и ще захапат. Ех така хвърли и те ще дойдат около тебе. Ето ги. Внимавай с акулите. Идват и акулите идват. Е, там са. Искам много хубаво, баса майка на фотоапарата. Какво му стана, бе? Да, бебе, снимам те. Не работи ли? Не работи. И те искат всичките да ме издадат. They want also eat me. Идва и Цвети рибки при Цвети. Да? Цвети, внимавай с тази храна. Има кули около тебе, бе, човек. Добре, де. Искам да ги нахрана. Къде са? Ема, внимай, че има кулите ще дойдат да ги нахраниш. С ръката ти. Ти чуваш какво ти казвам? Не я дръж в ръката, бе, човек. Не... Нали искам много нахрана? Ето идва. Гледай. Ама не дей да я държиш под водата рибата. Ти така шляпни, тя ще дойде. Внимай да ти захапа пръста. Изяда я. Ами ще изяде. Я гледай колко са много, аз ще ги снимам тук. Една ме спъва. Няма къде да скоча. Гледай какво става там. Ще се избият. Ето ги акулите и ето я и Цвети. Са само на 3 метра от тях. You are the food now. Трябва да спре ли? А? Трябва да спре ли? Кога трябва да спреш? Ти в коя посока го навиваш? По ръката?